господин Евтимов. Много ми хареса, че има и танц, има и театър. Всичко беше много дозирано правилно. Смятам, че танцът е страхотен. Госпожо Сичанова. За първи път ги виждам наистина така да излезат малко повече от сдържаността си. Началото много ми хареса на танца. За мен средната част с тия стъпки беше излишна. Просто излезахте извън това, което започнахте. Така че моите поздравления за това, че наистина се опитахте да направите нещо различно до сега. Добре, господин Илиев. И на мен ми хареса. И аз съм питбул. Браво, чудесно беше. Да хареса ми това начало. Териер. Териер. Изглеждаше точно такъв. Хубаво беше. Хареса ми, че се разиграхте. Камелия трябваше да е малко по... Камелия не трябва да си толкова притеснена. Танцува от сърце, той идва натурално при теб. Всичко е окей. Добре си. Изглеждаш много добре. Танцувайте малко повече и всичко се получава. Нека да видим вашата оценка как се получи. Така, 6 господин Евтимов. Браво! 5 госпожа Сичанова. И 4 господин Илиев. Средна оценка